Закрий лицето си, да не те мърся с погледите си. Искам да пия. Искам да пия. Първо ще пиете от извора на чистата вяра. Хайде, папас. Почни ти. Покажи им какво трябва да направят. Покажи им. Ти не си ме разбрал, ага. Аз не дойдох да сменявам вярата си, а да умра с тях. Добре. Ти. Не мога, ага. Не можеш. Не мога. А ако другите вземат? Тогава ще видя, ага. Аз да съм последен. Не е ли все едно, Георг, дали ще си първи или последен? А, не, ага. Ако съм последен, няма да има кой да ме прокълне. А ти ще приемеш ли правата вяра? Не, ага. Ти? Не, ага. Ти знам, че няма да я приемеш. Хайде, излизай. Ти? Попът ще е първи. Попът ще е първи. Тие ще умрат след него. Всеки ден ще убивам по един от тях, докато всички не склоните. В петък ще почивам. После ще ви попитам още веднъж. И ако пак се инатите, такива мъки ще ви измислят, че ще чакате смъртта като спасение. А ти много избърза. Ти ще останеш последен, за да видиш как умират всички, дето са се повели по ума ти.